фолклорна усмивка. Здравейте, скъпи приятели! Започва предаването Фолклорна усмивка. Аз съм Стоян Петков и се намирам на сцената на площад Николай Георуб, където след броени минути започва всеобщото народно веселие на Мегданос Фенфолк ТВ Велинград 2022. Фенфолк ТВ отново се завръща в Велинград, за да направи съпричастни всички от истинския празник на българския фолклор. Много фолклорни изпълнители и любими звезди от нашия ефир ще се качат на тази сцена. Какво лови нашата камера като атмосфера? Гледайте в следващите минути. Фолклорна усмивка. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще мириша цял живот дните ни на любов. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще мириша цял живот дните ни на любов. Моя да бъдеш, твоето тяло вретено, да съвти за мене. Твоето тяло вретено, да съвти за мене. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще мириша цял живот дните ни на любов. Разсъвти цвето, разсъвти в моята градина и ще мириша цял живот дните ни на любов. Василия Петрова пред камерата на Фенфолк ТВ слезна преди броени секунди. Вас и много ми е драго, че те виждам. Как си? Здравей, Стоянчо. Чувствам се прекрасно, щом съм в твоята компания и разбира се пред нашата камера. За първи път взимаш участие в събитие на Фенфолк във Велинград. Как те прие публиката? Да, така е. Във Велинград за първи път се качвам на голямата сцена зад нас. Публиката беше много сърцата. Усеща се топлината на хората наистина и много се радвам, че бях тук. Имаш последните ти фолклорни проекти, се радват и на много гледания и на много така хубава любов от страна на хората. Как се приемат и от твоите почитатели? Да, последните ми фолклорни проекти са много харесвани от хората, за което много се радвам. Все пак всички ни изпълнителите целим това. Радвам се, изключително много се радвам и това ми дава стимул да творя. Едно птиченце ми каза, че подготвяш и още нови неща. Можем ли малко да открехнем кулисите? Да, разбира се, пред теб мога и пред нашите зрители. Подготвям много нови фолклорни проекти, мои авторски песни, песни от извора и разбира се с моите продуценти господин Виктор и Ненчо Касъмови подготвяме моя първи самостоятелен фолклорен албум. Време беше? Да, така е, време. Просто не бързаме, изпипваме всичко,
за вас, зрителите, всички почитатели и ценителите на българското. Как мина лятото за теб? Ами лятото мина много бързо, много натоварено. Постоянно пътувах на някъде, бях ангажирана и от университета. И еуфория, страшна еуфория. Какво ще пожелаеш на организаторите от Пенфолк ТВ, община Велинград? Пожелавам на всички да сте живи и здрави. Бъдете много щастливи, винаги усмихнати, винаги с песен на уста и с чаша в ръка. Велинград и един подобен празник е поредното доказателство, че нашия български народ, как да кажа, единството нещо истинско, което остана, фолклора, продължава така да се отнася към него с достатъчно уважение, да го поддържа, да го подкрепя. Някои от нас като изпълняват и творят, други като ни подкрепят, като играят, като раздават душите си, всички видяхме какво се случи. Дай Боже това да продължава. Как приемат хората новите ти песни? О, това е много интересен въпрос. Винаги аз, ти ме знаеш колко съм предпазлив, дори понякога се налага ти така да ми даваш хъс. Оказва се, че всички песни вече от последния албум Три ми са пушки пуснат. Ти видя самичък преди малко, знаят се, следят се, на голяма част от тях имаме вече клипове. С една дума, хората продължават да ме разбират, а това ме товари с още по-голяма отговорност, нали, да продължа така и да отговарям на техните очаквания. Добре, и за финал едно пожелание към доктор Костадин Коев, община Велинград и цялата организация. Ами, сега аз наред с това да бъде жив и здрав и така нататък, знаеш, че не обичам такива запомнени и познати пожелания. Аз бих му пожелал само едно, подобни мероприятия, подобни празници, кметове като него, най-вероятно са си дали сметката, че това е единственото нещо, което крепи българския дух и в тези тежки и сложни времена, и на пандемии, и на война, ако щеш, и на каквото и да било, това е единственото нещо, което ни крепи. В истинския смисъл на думата. Фолклорна усмивка. Ники Бояджиев, художествен ръководител на фолклорна танцова формация Astley Dance, която беше неизменна част от тази вечершния празник. Ники, здравей! Добър вечер, здравейте на вас и на зрителите на FanFolk TV. Astley Dance отново облякоха със своите хореографии всички изпълнения тази вечер тук. За първи път сте в Велинград на събития на FanFolk. По-различна ли е публиката тук? Ами, първо, аз самия за първи път посещавам този град. Второ, с моя екип за първи път идваме на концерт заедно с FanFolk TV. Да, определено публиката има една такава осанка, играха се много хора, различни хора, имат афинитет към фолклора, обичат го и го познават. Факта, между другото, че имаш червило на дясната буза, означава, че велинградчани са те наградили с много обич и с такава хубава енергия. Да, така да го кажем. Добре, едно пожелание към организаторите. Пожелавам на всички организатори, както и на телевизия FanFolk TV, много здраве на всички от екипите, които работят не само за този формат, а във всички формати, които се правят. Много успехи и да дързават напред по пътя на българския фолклор. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, може да се абонирате за нашия официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвате любимите си фолклорни изпълнители на нашия Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница. Гледайте любимите си фолклорни усмивки и фолклорни премиери в нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. За всички предстоящи премиери в ефирът на нашата телевизия и фестивалите, които отразяваме на www.fanfolktv.bg. Oh, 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 oh,
фолклорна усмивка.